болката ставаше постоянно непроменлива, остра, режеща, пареща, пробождаща, всички възможни форми на болка. Такава болка, която му идва на човек да си удари главата в стената. Зоя е страдала цели 33 години от изкривяване на гръбначния стълб. Това е болест, която е нелечима и изключително болезнена. Не знам колко килограма таблетки съм изпила, но всички възможни видове болкоуспокояващи аз съм ги вземала. Дори и много често ми изписваха и инжекции. Всичко започва по време на комунизма през 1984 година, когато тя била ученичка. В класната стая е нямало места за всички. И моята учителка, класната ми, трябваше да вземе решение кой от целия клас няма да стои на чин, а трябва да стои на стол. След като тя обходи всички ученици в класа с поглед, се спря на мен и каза: ти ще стоиш на стол. И това беше една тежка присъда за мен, която аз в този момент не осъзнавах. Защото нейното решение беше продиктувано от това, че моите родители не бяха комунисти, а по това време децата на комунистите се ползваха с по-специални привилегии. Аз нямах такива. Зоя е принудена да пише приведена на коленете си цяла една година, тъй като за нея няма чин. След проведените медицински прегледи в училище се установява, че тя има изкривен гръбначен стълб. Тя взе решение, че аз ще стоя на стол. И така цяла една година, всеки ден, по 6, понякога по 7 часа, аз стоях на стол и на колене пишех в тетрадките. Дойде един нов ученик, който се казваше Иван. И сравнително бързо Иван се влюби в мен. И искаше да имаме така приятелски отношения. След една родителска среща, тя чува разговор между майката на Иван и нейната класна. И майката на Иван сподели на моята класна, че той много ме харесва, разказва за мен, споделя на родителите си, че иска да има с мен някакви приятелски отношения. Тогава се спрях, скрих се зад вратата и слушах целия разговор. И моята класна даде толкова негативно мнение за мен. Тя каза: имайте предвид, че Зоя е гърбава. И майката на Иван каза: аз няма да позволя моя син да има отношение с гърбаво момиче. Това толкова много нарани сърцето ми. Толкова дълбоко ме засегна, че аз само си подпрях главата на стената и много тихо заплаках. Минават цели 33 години в болки и страдания. Гръбначният стълб е изкривен. Леченията, които й прилагат, са без резултат. През 2017 година Зоя отива в Израел. Това е изпълнението на най-голямата й мечта в живота. Една от забележителностите, които тя посещава, е Западната стена. Аз още като видях стената на плача, хукнах. Толкова силна концентрация на Божието присъствие се чувства. Толкова е силно, че буквално човек може с нож да го реже. Присъствието. Толкова е силно, интензивно. И така лека по лека започнах да изреждам всичките нужди от моите списъци. Най-спешните. Имах страшно много хора с болни от левкемия, за които се молих. Хора, които имаха други болести, но не живото застрашаващи. Хора, които бяха в проблеми. Хора, на които съм обещала да се моля. Независимо какъв им е проблема. И толкова много внимавах, толкова концентрирана бях да не пропусна нито един, защото аз обещах на Исус, че ще се моля за всеки един човек, който съм написала в списъка. А списъка беше огромен. Колко дълго съм престояла на стената на плача, аз не помня. Помня само, че
толкова силно се протягах нагоре и сякаш това разтягане, протягане към небето щеше наистина да докосне, ако не пръстите на Исус, то поне ресните на шала му. И стоях много дълго там. Ако знаех, че групата не ме чака, аз нямаше да се тръгна от стената на плача. Такова благоговение изпитвах. Такава благодарност, такава сила почувствах, но не за себе си. Почувствах присъствие, което сякаш се радваше, че аз съм там. Аз знам, че от всяка точка на земята мога да говоря на Бог и Той по абсолютно същия начин да ме слуша и по абсолютно същия начин да ми потвърди, че е с мен, че внимава на това, което казвам. Обаче там беше много специално за мен. Просто това беше едно съкровенно желание, което Бог ми изпълни. Докато пътува в автобуса обратно към хотела, тя си спомня, че въпреки дългите молитви за различни хора не се е помолила за себе си. И изведнъж, докато пътуваме и в автобуса е абсолютна тишина, аз скочих и се развиках: хора, спрете, трябва да се върнеме. За всички нужди се помолих. Едно единствено нещо забравих – да се помоля за себе си. След посещението в Израел, Зоя се прибира в своя дом в Германия. На 10 декември 2017 година сутринта тя има преживяване, което променя живота й. Аз чух от дясната страна, отвън от ухото си, един много нежен, много любящ, толкова приятен глас. Аз там те изцелих. Точно в този момент ми стана ясно, че аз всъщност горе-долу 10 дни въобще не бях пила хапчета. Защото пълната опаковка, която стоеше на нощното ми шкафче, въобще не беше покътната. Станах и започнах да правя кълбо напред, кълбо назад, да се търкалям, да се усуквам. Неща, които аз въобще не можех да направя. Ръката си можех да я вдигна само до тук и не повече. Назад тя не можеше да отиде, защото това означава остра режеща болка, която е свързана с писък. След като осъзнава, че е изцелена, Зоя благодари на Бога, докато плаче на пода в своя дом и отново преживява среща с Исус. Боже, там, където аз забравих да те помоля, ти не си забравил. Ти си планирал всъщност всичко това толкова отдавна. Не защото не можеш да ме изцелиш и вкъщи. Не защото не можеш да се прославиш и по всички други възможни начини, по които би могъл да го направиш, а защото ти искаш да ми доставиш удоволствието. Аз да дойда там, да стъпя на тая земя, да преживея всичко това. Ти искаш, освен чудото на изцелението, да ми доставиш наслада за душата, защото си такъв, защото твоята природа е такава. Искаш човека не само да бъде свободен, не само да бъде изцелен, искаш да бъде щастлив. И нищо друго не може да даде истинското щастие, освен тая мисъл, че в тебе никога не съществува нищо друго, освен любов. Не след дълго, водена от Бога, тя отива в клиниката да свидетелства на лекуващия лекар. Настоява да й бъде направена рентгенова снимка. След първата снимка доктора остава изумен. Той прави още няколко снимки, за да е сигурен, че не е станала грешка. Зоя чака доктора, за да му разкаже за изцелението си. Стоя и чакам. Доктор влезна, седна, загледа се в екрана и стоя така поне 5 минути. Така. Той беше поразен. Приближаваше, отдалечаваше се, поглеждаше към мене, пак гледаше снимките. Стоя така, размишлява. 5 минути той човек не можа
логически да свържи нещата. Погледна ме и каза: ти при кой доктор си ходила? Пък аз само това чаках. И му викам: аз ходих при доктор Исус Христос. И той: при кого? Аз викам: при доктор Исус Христос. Той каза: ти шегуваш ли се? Той каза: гръбначният стълб е прав. И аз викам: знам, за това дойдох. И за това толкова много настоявах да ми направите снимка. И той: това е невъзможно. И ми каза: ти знаеш ли какво означава това? И аз казвам: да, аз съм свръхестествено изцелена. И той каза: не, от лекарската комисия ще си помисля, че аз съм дал грешна диагноза. Ти знаеш ли какви проблеми мога да имам аз? Буквално изпадна в ужас и в един момент каза: раус, раус, което означава на български вън, вън. И отивах вече към вратата на праксиса да излезна и той в един момент извика: стоп! Дойде при мен и ми каза: едно нещо искам да ти кажа. Когато ти през 2004 година за първи път дойде при мен на преглед и през всичките тези години аз виждах една огорчена, обидена жена, една зла жена, а сега виждам един съвсем променен човек. И аз му казах: и това е от Господа. Зоя разбира, че трябва да върне документа за инвалидност, който има от немската държава. Но ангажирана в ежедневна работа забравя да го направи. И мина повече от месец. И една сутрин, докато работих на компютъра, просто се бях съсредоточила в съвсем други неща. В работата ми трябваше да изчислявам някои неща, да внимавам да не пропусна нещо. Чух отново от дясната страна един глас, който ми каза: ако ти не върнеш паспорта за трудоустройство, болестта ще се върне. Като ожилена, точно като ожилена, всичко зарязах, изключих компютъра, седнах на бюрото и на един лист написах моето свидетелство. Пратих документите по пощата. Благодариха ми, че съм постъпила достойно, защото има хора, които нямат заболявания, но задържат тези документи с цел да се възползват от преференциите, които могат да получат. Аз забелязах, че в моя живот имаше едно помазание. Там, където положих ръка за изцеление, се изцелявах. Започнах да се моля за хора, които са болни и те много бързо се изцелявах. Аз забелязах, че това помазание не си беше отишло. Забелязах, че това помазание стои върху мене. И си казах: Господи, даром съм получила. Даром обещавам да давам цял живот, докато мога, до последния си дъх. Ако Бог съумя да привлече толкова близо до себе си един толкова наранен човек, толкова отхвърлен, толкова съборен и толкова изкривен в истинския смисъл на думата, той може да го направи с всеки друг и това на него не му представлява проблем. Проблема е в това толкова силно да се протегнеш към Исус, толкова силно да пожелаеш да се хванеш за Него, толкова силно да закопнееш. Той никога няма да ти откаже. Никога няма да се отдръпне назад и никога няма да прецени, че нещо друго е по-важно от теб, защото ти си най-важното нещо в сърцето на Исус. Имаш много специално място и това теб да не те боли, да не ти тежи, да не те мачка нещо или някой. На Исус му е страшно важно. Той е готов във всяка една секунда да застане пред теб с цялата си слава, за да ти стане на теб добре, за да преживееш онова, за което Той говори в Словото си. Защото Той бърза да изпълни Словото си в живота на всеки човек.